Така, скъпи зрители, ние сме подредили нашата поточна линия. Както забелязвате, имаме кръставичок и имаме и един сок. На майчин език. Агурчики. Да. Девушки, така, условието е много особено. Тези шотове трябва да се изпият с лакът. Как си пият? Ти на такова пие не присъствала ли си? Да. Да, така ли пият руснаците? Само че, нали, това е рюмка, аз съм виждала сериозни мъже с водна чаша. Така ли? И така тук, и после хвърлят и ха, и нещата стават. Това са вече много сериозни. Не, скромно, защото ти представяш. Присъствала съм на такова нещо, това много весело, на една сватба беше, накрая всички върху масата и дядо. Да, и айде. Жмуц, краставичка. И така. Първия печели. Готови сме? 3, 2, 1, старт! Тони. Еми, сега да кажа защо загубих, защото лосиона ми за тяло така доста се пързалеше. То лосиона. Загубих интерес по средата, когато... Когато видя, че нещата не са алкохолни. Добре. Е, това е идеята, че всъщност тя нямаше как да запали горилото. Няма значение да се запише нещо, победих, така че... Обаче виж как хубаво ги подреди, браво. Да. И красивите са много хубави. Много сме си въпроси да си ги зададем. Съберем покривката и да питаме. Айде.